Здравейте, приятели! Тиквите ви за състезанието изглеждат невероятно. А сега да се върнем в града за церемонията по претеглянето. О, прекалено тежка е. А другите? О, не! Какво ще правим сега? Добра идея, Флави. Трой и Теди може да имат някакво разрешение на проблема. Ей, Трой! Тиквите за състезанието са прекалено тежки, за да ги занесем до града. Можеш ли да помогнеш? Чудесно! Да идем да видим с какво може да ни помогне Теди. Здрасти, Теди! Теди! Извинявай, че те притесняваме, но ни трябва возило, което може да вдига наистина тежки неща. Имаш ли някаква идея? Чудесно! Да се залавяме за работа! Кое от тях ще построим? Това? Добре, продължавай да търсиш. О, това е перфектно! Трой, този кран може да повдига тежки предмети. А сега да закараме този кран до нивата. Трой е тук и си доведе приятел на помощ. Еха! Почва да се сглобява. Много яко. Здравей! Как се казваш? Кранът Чарли? Драго ни е да се запознаем. Чарли, трябва да закараме тези огромни тикви до града. Ще ни помогнеш ли? Страхотно! Благодаря! Използвай лопатата си, за да ги повдигнеш. И не стискай прекалено много. Точно така! Еха! Колко си силен само, Чарли! Опа! Изтъркаля се! Уф! Добре, че я спря Пешо. Ето, Флави! Вече си готова! А сега да вървим към състезанието. Честито, Пешо! Печелиш наградата за най-голяма тиква. Благодарим ти за помощта, Трой. Нямаше да успеем за състезанието без теб. Благодарим и на теб, Теди. А с вас, приятели, ще се видим следващия път.
Хей, Трой! Какъв чудесен ден, нали? Виж, ето я и Лили. Изглежда, че бърза за някъде. Хей, Лили, накъде си се разбързала? Днес празнуваме Деня на мъртвите и искаш да покажеш на децата как да направят корабийки черепчета, но няма захар никъде из града. Трябва ти някой, който да ти донесе захар? Трой, да идем до централата и да видим в какво возило можем да те трансформираме. Ей, Теди! В кръста на кулите се свърши захарта, а Лили има нужда от захар, за да приготви корабийки за децата по случай Деня на мъртвите. Можеш ли да ни помогнеш? Бомбона на кола? Това е перфектно! Благодаря, Теди! Трой, бързичко да разопаковаме специалното возило. Здравей, о, бомбонено возило! Как се казваш? Кери? Ами, Кери, да знаеш, че имаме голяма работа за теб. Лили трябва да направи захарни корабийки за децата по случай Деня на мъртвите, но няма захар. Можеш ли да й помогнеш? Чудесно! Трой вече докара захарта до пекарната. Захарните корабийки са лесни за правене. Само 3 съставки. Чудесно! А сега трябва да ги направим във форма на черепчета. Готови са за украсяване. В какво ще ги сложиш? Страхотно! Ето ги захарните ти черепчета, Лили. Кери, благодарим ти, че помогна на Лили. Сега децата могат да празнуват Деня на мъртвите с захарни корабийки черепчета. Благодаря, Трой! До следващия път! Чао, приятели!
Здрасти, Пикъл! Какво печеш? Пуйка за деня на благодарността. Вкусно! Пикъл ще ви помоли, деца, да включите печката на 10, за да може пуйката да се изпече. Ето я и Пикъл. Пикъл пита дали пуйката е вече изпечена. Малката Пени си признава, че са забравили да включат печката. Здравей, Трой! Малката Пени има нужда от помощта ти. Тя забрави да включи печката и сега нямат какво да хапнат за деня на благодарността. Мисля, че Трой има някаква идея как да ти помогне, мъничката ми, Пени. Ей, Теди! Децата забравиха да изпекат пуйката и сега няма какво да ядат. Можеш ли да им помогнеш? Какво ли возило ще превърне Теди Трой? Пицаджия? Полицейска кола? Пожарна кола? Да се върнем на детската площадка. Благодарим ти за помощта, Теди. Чудя се, кое ли е това возило? Това е нашият приятел Карло Пицария. Мисля, че Карло има нещо за децата. Пица! Еха! Какво има, деца? Малката Пени казва, че пица не се яде на деня на благодарността. Ето я и Пикъл. Пикъл е много доволна. Тя обожава пица. Пикъл казва, че няма значение каква храна ядат. Денят на благодарността е за да прекарваш деня с семейството си. Имам идея. Защо не кажете за какво сте благодарни? Малката Пикъл казва, че е благодарна на Карло, който им приготви пица. Малката Пени е благодарна на Трой и Теди за помощта им. Знаете ли аз за какво съм благодарна? За всичките ми приятели от града на колите. Честит ден на благодарността на всички! Добра работа, Трой! До следващия път!
Трой! Каква студена нощ в града на колите! Кой е това, борейки се с снега и вятъра? О, това е старата костенурка Хенри! Какво правиш, Хенри? Пращаш покани, защото утре е рожденият ти ден. Чудя се дали някой може да ти помогне. Влакът Трой! Пст! Пст! Трой! Добре, че спря. Утре е рождения ден на Хенри и той иска да покани всички на партито си в парка. Но ще му отнеме цялата вечер в това време. Мислиш ли, че Теди ще има някой, който да може да помогне? Чудесно! Да вървим! Здрасти, Теди! Ще се наложи да оставиш книгата за малко. Нуждаем се от помощта ти. Можеш ли да се сетиш за возило, което може да разнесе много покани? Добре, да видим какво има в твоя компютър. О, Трой! Влез вътре да се стоплиш, докато Теди търси. Той ще може да вдигне голям пакет, но не и покани за парти. Такси ще достави хора, не покани. Имаш ли нещо друго? Пощенска кола. Перфектно! Това има плик. Явно е пощенската кола. Добре, да вървим! Теди, ще спестиш много работа на една стара костенурка, наречена Хенри. Благодарим ти! Имаме изненада! Трой ти доведе приятел, който ще ти помогне да разнесеш всичките покани. Да видим кой е. Изглежда, че е срамежлив. Не се страхувай, всички тук сме приятели. Как се казваш? Добре дошъл в града на колите, Пешо пощаджията. Всъщност, ние се нуждаем от помощта ти. Трябва да доставим всичките тези покани колкото се може по-бързо. С удоволствие ще го направиш. Това е просто прекрасно. Пешо е прав, Хенри. Може да се прибереш. Ще трябва да си починеш за партито утре. Ти също, Трой. Пешо има всичко под контрол. А почакай, Трой. Хенри забрави да ти даде нещо. Това е твоята покана. Ще се видим там.
Направо излетя. Ще се справи с тази работа за 0 време. Чантата е празна, вече си приключил. Много си бърз за пощенска кола. Това щеше да отнеме много време на Хенри. Благодарим ти много за помощта. Ще се видим на партито утре. Какво яко парти, Хенри! Изглежда, че всички от града на колите са тук. А ето ги и момчетата, които направиха всичко това възможно. Весело изкарване на всички! До следващия път!